Познайте къде съм. Не мисля, че е много трудно да се познае. Виждате тук буквите, по-скоро иероглифите. Преди малко влезнах в Шенжен през Хонг-Конг и реших да ходя от гарата до хотела ми пеша, за да разгледам малко така повече от града извън централната част. И виждате, навсякъде около мен има някакви просто жилищни блокове, така малко по-западнали са. Навсякъде ги има тези скутери електрически, които са много опасни, защото не се чуват и карат по тротуарите с бясна скорост и просто трябва да ходиш. Да, виждате за какво говоря. Гледайте. Изобщо не се чуват и просто трябва да си ходиш само направо и много да внимаваш. Защото като нищо могат да изпочупат тия лудите. Като цяло не отне много време да мина границата, само че аз бях чужденеца, който най-много разпитваха, на който най-дълго му гледаха паспорта, поради някаква незнайна причина. Явно са решили, че аз съм някакъв шпионин, който представлява огромна опасност за държавата Китай. Да, понеже не харесвам китайските туристи, реших да дойда тук малко аз да им досаждам на тях. И вижте само колко е тихо. Колко коли минават и няма никакви звуци. Всичко е на ток. Също така Шенжен се води за един от най-модерните градове в цял Китай, съответно и в целия свят, така че ще бъде интересно. А тази навигация, която използвам, казва се AMAPS. Това е най-добрата навигация, която някога съм ползвал. Супер добра е. Показвате всичко много детайлно, дори не ти трябва интернет. И само вижте, това даже чак е смешно. Толкова много мотори, коли, какво ли не, скутери и няма никакъв звук. Малко като филм на Чарли Чаплин. Случват се много неща, пък няма никакъв звук.